Росен Костадинов е един от основните организатори на благотворителната инициатива. Заедно със свои колеги от други спортни клубове от Хасково той ще проведе съвместна тренировка, в рамките на която ще бъдат набирани средства. Този път акцията от кампанията «Ръка, която дава, не обеднява» ще бъде преди Великден. С събраните средства ще се купуват хранителни продукти, които ще бъдат раздадени на социално слаби хора от селата в общината. Идеята отново да съберем колкото се може повече средства, с които да помогнем на хората в нужда по селата. Тренировката ще бъде на 28 април от 15 часа на стадион Младост. Очакваме поне да сме над 100 човека. Предния път бяхме около 150. Включиха са доста клубове, доста спортуващи, любители и не само, и са получава много добра тренировка. Очаквам тази година да бъде отново по същия начин. По време на тренировката на стадиона ще бъде поставена дарителска кутия. Искам да поканя абсолютно всички, които ще чуят и видят това. На 28 от 3 часа стадион Младост. Нека присъства, тренировката ще бъде абсолютно достъпна за малки, големи, всеки ще може да се справи с нея. Освен с тренировката, средства се набират и по различни обекти. Към момента на различни места има поставени 30 дарителски кутии.